емисията ще видите. Заловиха телефонен измамник, представил се за полицай. От днес започва голямото пътуване за празниците. От януари скача цената на газа. Цените на парното остават без промяна. Добър вечер на 22 декември. Вие гледате новините на канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. Полицията арестува 59-годишен мъж от Карнобат, който е част от банда за телефонни измами. Задържанията Георги Димов влизал в ролята на полицай. Звънял на възрастни хора и им обяснявал, че МВР има нужда от тяхното съдействие. Те приемали за истина думите му, че помагат за залавянето на опасни престъпници, специализирани именно в измамите по телефона, а после му давали всичките си спестявания. На 18 декември в капана на мнимия инспектор Димов е попаднала 78-годишна жена от Карнобат. Пред нея мошенникът разиграл същия етюд. Заявил, че е съвестен служител на реда, който е по следите на бандити и поискал пенсионерката да му съдейства. За целта трябвало обаче да му даде всичките си ценности. Старицата нито за миг не се усъмнила в твърденията и смело му хвърлила през терасата на дома си всичките си бижута от злато, пръстени, халки, златни монети, обеци, както и всичките си спестявания или всичко общо към 7525 лева. От полицията за пореден път призовават възрастните хора да не вярват на подобни обаждания. Полицията в никой случай и по никакъв повод не иска пари за оказване на помощ за реализиране или задържане на измамник. Полицията има редица оперативни и явни методи и полицейски правомощия да задържи такива лица и без помощта на гражданите. Съветите на полицаите са при евентуално обаждане от непознат, който се представя за полицай и им иска определена сума пари, веднага да сигнализират органите на МВР. Когато ви искат пари, уважаеми граждани, да подпомогнете полицията за задържане на измамници, не им вярвайте, а позванете направо на телефон 112 и обяснете случая. В последните месеци телефонните измамници стават все по-изобретателни, твърдят от полицията. Затова те призовават възрастните хора при никакви обстоятелства да не дават пари, поискани им по телефона. От днес, 22 декември, последният работен ден преди 5-те почивни дни за Коледа, от 16 до 20 часа ще бъде ограничено движението на камионите над 12 тона по автомагистралите и най-натоварените пътища. От пътната агенция напомнят, че шофьорите трябва да тръгват на път с автомобили, подготвени за зимни условия, да карат внимателно и със съобразена скорост, да не предприемат резки маневри. От АПИ подчертават, че водачите стриктно трябва да спазват въведените ограничения, пътната сигнализация и указанията на пътна полиция, която следи и предприема необходимите действия за организацията на движението. Пикът на пътуванията за почивните дни е днес и утре. Според управители на превозвачески фирми обаче, за първи път за коледните и новогодишни празници се забелязва отлив на клиенти за автобусен превоз. На автогарите все още е спокойно, могат да се намерят билети за най-натоварените дестинации. Обяснението е с разширяване на сивия сектор и споделените пътувания, които набират все повече популярност. От пътна полиция очакват от днес засилен трафик по всички големи пътни артерии, като най-натоварено ще е по автомагистрала Тракия. 18200 допълнителни места ще има във влаковете по основните направления от днес до 2 януари, съобщиха от БДЖ. Предварителната продажба на билети за всички бързи влакове вече започна. Новият график е в сила от 10 декември. От железопътният превозвач препоръчват на клиентите си първо да проверяват разписанието преди да планират пътуване. Допълнителни вагони с общо 18200 места ще има за най-натоварените линии, каквито са линиите между София и Варна, Бургас, Русе, Видин, Петрич, Пловдив и Горна Оряховица. Осигуряването на повече места е по-ефикасно от въвеждането на допълнителни вагони, обясниха от БДЖ.
Вече започна предварителна продажба на билети за всички бързи влакове за периода на коледните и новогодишни празници. Тя също ще продължи до 2 януари. За определени влакове има възможност за закупуване на билет и онлайн, като разплащането е по електронен път с най-масово разпространените кредитни и дебитни карти. Билетът се получава на електронната поща, след което се разпечатва на хартиен носител. При използване на таблети и смартфони билетът не е задължително да се разпечатва, тъй като кондукторът го валидира директно от мобилното устройство. Системата е достъпна на официалната интернет страница на БДЖ. В оставащите дни до Коледа шопинг истерията се засилва. Трескаво обикаляне по магазините, обещания за атрактивни цени и огромни чанти с покупки са все по-честа гледка през последните дни. А пикът в пазаруването ще е този уикенд, когато се очаква да изхарчим и най-много. Средно по 8 милиона на час харчим в дните преди Коледа, а очакванията са тази година да бръкнем дори още по-дълбоко в джоба. Според анализатори, всеки средностатистически българин ще похарчи средно по 235 лева, за да зарадва най-близките си за празниците, което е повече от миналата година. Подаръци купуваме средно за 5-6 души, като най-много разтваряме кесиите си за най-близките. Избирането на подарък също не се оказва лесна задача. Дрехите, козметиката, играчките и книгите продължават да бъдат най-популярните изненади за Коледа. В интернет пък се купуват предимно дрехи и козметика. Търговците очакват големи покупки и обороти и при по-скъпата техника като телевизори, смартфони и таблети, тъй като някои от големите вериги обявиха коледни намаления. Десетки бургазли организации се включиха в инициативата на областна управа за подпомагане на деца в нужда. В последния ден на кампанията коледната елха на доброто в фоето на държавната институция бе отрупана с подаръци. За втора поредна година елхата в областна администрация Бургас не бе просто украса, а символ на добротата, грижата и съпричастността. Всички желаещи да зарадват деца в риск имаха възможност до днес да оставят дарения под коледното дръвче. В благородната инициатива се включиха редица организации, фирми, граждани и служители на администрацията, сред които Женско сдружение Самосъзнание, Зонта клуб Бургас, Черноморска асоциация на жените, университет професор доктор Асен Златаров. В периода от 6 декември до днес, 22 декември, за около 15 дни, сме събрали над 120 пакета с съдържащи дрешки, храна, книжки, фломастри, играчки за деца от възрастова група от 0 до 16. Благородната инициатива е насочена към децата в риск. Това са деца от 25 семейства, с които през годината областният координационен механизъм е подпомагал родителите им, за да могат те да останат в семейна среда. Работи и помага те да бъдат интегрирани в семействата си и да не бъдат изоставени поради това, че единият родител е заминал в чужбина, другият е загубил работата си и децата нямат финансова възможност и социална така подкрепа да живеят нормално в семействата си. Децата са от Бургаска област, от 13-те общини. До неделя на обед всички деца в риск ще получат своите коледни подаръци, оставени под елхата в областна администрация. Ако има пакети, които останат, ще бъдат зарадвани и други нуждаещи се деца. Парното няма да поскъпва до края на отоплителният сезон, уверяват от Комисията за енергийно и водно регулиране. Природният газ ще поскъпне с по-малко от 3% от 1 януари 2018 година, но промяната няма да се отрази на останалите цени, свързани с синьото гориво. От Булгаргаз се обявиха срещу ниското увеличение, като по техни изчисления това ще натрупа загуба в компанията от 4 милиона лева през първото тримесечие на годината. От Комисията за енергийно и водно регулиране обаче уверяват, че няма да има промяна в цените на парното за потребителите на тази услуга и хората трябва да бъдат спокойни, че в рамките на отоплителен сезон 2017-2018 няма да има промяна нито в цената на парното отопление, нито в цената на електрическата енергия. Има риск здравната система да рухне до месеци, а последиците от това ще са катастрофални за обществото. Песимистичната прогноза е на Българският лекарски съюз, а основанието за нея е мълчаливият според лекарите отказ на Надзорният съвет на Здравната каса да преговаря с тях за подписването на националният рамков договор за 2018 година.
Тази седмица от касата обявиха, че канят лекарите на преговори, но от съсловието определят въпросната покана като симулация на желание. От Съюза отчитат като недоразумение факта, че бе отменен единствено мораториумът за нови лекарства, но не и забраната за разкриване на нови клиники и отделения в следващата година. На вечерието на коледните празници лекарите призовават за отпадане на втория мораториум, за изплащане на всичко изхарчено от болниците в повече от предварително разчетеното, както и за ускорено провеждане на преговорите за подписване на нов рамков договор. От сега нататък язовирите на територията на община Камено ще се дават на концесия за срок от 25 години. Решението беше взето на последната сесия на Общинският съвет за 2017 година. Досегашната практика да се дават язовири на концесия за 5 години се доказа като неуспешна. За такъв малък период концесионерите използват водоемите предимно за добив на риба и не полагат никакви грижи за тях, а с течение на времето те стават опасни, заяви кметът на община Камено Желю Върдунски. Аз, ако съм един наемател, би го изпуснал извъра летните месеци, края на лятото, бих го почистил, бих проверил отливника, приливника, бих си го чашката направил и така нататък, защото според мен така трябва да постъпи един добър стопанин на язовир, за да бъде сигурен и той. Защото един язовир, видяхте, е една бомба. От Общинската администрация са подготвили пълен технически доклад от специалисти, който включва характеристиките на всички язовири, които се предлагат за концесия, както и изискванията към бъдещите им наематели. И самият концесионер по закон трябва да има хидроинженер, който трябва също да му дава, но ние имаме такъв доклад за всеки язовир по-отделно. Новите изисквания за вземане на концесия на язовири в община Камено бяха официализирани с единодушно решение на Общинския съвет. Започва регистрацията по проект Ученически практики, съобщават от Министерството на образованието и науката. До 5 януари 2018 година директорите на професионалните гимназии и на училищата с професионални паралелки могат да подадат заявка за включване в проекта. В него имат право да участват ученици в дневна и дуална форма на обучение, навършили 16 години към момента на сключване на договора. В рамките на 240 астрономически часа те ще изпълняват задачи, възложени от обучаващ работодател под ръководството на наставник и това ще става по график, който не съвпада с седмичната им учебна програма. Допълнителното обучение не замества задължителното по учебен план, практическо обучение напомнят от ведомството. При успешно участие в проекта се заплаща стипендия на ученика в размер на 300 лева. Максимумът на метеорния поток Орсиди, който е предпоследният звездопад за тази година, може да бъде наблюдаван днес. Потокът носи латинското название на съзвездието Малка мечка, откъдето и произхожда. Пикът на Орсидите обикновено е или в деня на зимното слънцестоене, или следващия ден. Метеорният поток се наблюдава ежегодно от 17 до 25 или 26 декември. Орсидите са най-северният метеорен поток и той може да бъде наблюдаван единствено в северното полукълбо. По яркост и честота отстъпва на джиминидите, които са характерни за началото на декември. Напоследък активността му се е понижила до 10 метеора в час, като за сравнение преди е била между 90 и 120. Най-подходящото време за наблюдаване на падащите звезди ще е до вечера след полунощ. Британският изобретател Ричард Браунинг влезе в книгата с рекордите на Гинес за най-висока скорост, достигната с реактивен летателен костюм. Той разви скорост от над 51 км в час, прилитайки над езеро в Англия. 38-годишният Браунинг представи своята реактивна раница през пролетта, когато беше наречен Железният човек като герой от популярните комикси.
Костюмът изстрелва носителя си вертикално нагоре и се управлява чрез движенията на ръцете. В шлема има вграден екран, на който се следи потреблението на гориво. Изобретението струва 40 000 британски лири. В следващите версии се очаква да се добавят криле. Изобретателят е офицер от резерва на кралските военноморски сили и винаги се е вълнувал от възможностите на човека да лети. Той заяви надеждата си скоро отново да подобри рекорда си, както и изобретението му да бъде пуснато в масова употреба. Френското правителство реши да използва котки, за да се отърве от мишките в правителствените сгради. Може да звучи смешно, но Париж е известен не само с Айфеловата кула, но и с сериозния си проблем с плаховете. Напоследък гризачите са си организирали истински пир в някои от сградите на министерствата, подтиквайки служителите да прибегнат до отчаяни мерки. Най-пострадали са Министерството на вътрешните работи и кабинета на правителствения говорител Кристоф Кастанер. Тъй като Париж от години се бори безуспешно с плъховете, от Френското министерство на външните работи се ангажираха и наеха две котки, за да унищожат нежеланите посетители в сградите. Те се наричат Номи и Ное, по името на първия британски крал Номинал. Още през 2016 година бяха въведени крути мерки за борба с сериозната инвазия на плъхове в Париж, но градските власти са безсилни да се справят. Така се разделяме, уважаеми зрители. Останете с програмата на Канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.